Уважаеми зрители, тази вечер при мен ще бъдат представители на един от най-дълго задържалите се съвременни владетели в Европа и света. И това не е някой монарх или президент. За мен е удоволствие, че при мен ще дойдат двама участници от световно известния спектакъл Lord of the Dance. Андреа Крен и Золтан Пап! Добър вечер. Радвам се да ви видя. И ние много се радваме да сме тук. Как сте? Много добре. Very good. Excellent. Прекрасно. Добре, това... Ти ирландци много ме изненадват напоследък. Това Золтан е много ирландско име. Золтан О'Шейн или О'Конър. Whatever you like. O'Brien. Както ви харесва, О'Брайан. О'Брайан също е готино. Yeah, it's cool. Но Золтан Пап ми звучи... Не знам какво означава Пап. При нас... Никога не сте го чували това ирландското име? При нас Пап означава Папо. Пап. При нас Пап е друго. Не знам дали знаеш. Аз обичам да се храня. Значи така се казваш. Ти се казваш Золтан Ям. Ям, на български ям, папам. Ти си човека, който папа. Абсолютно. Точно така е, да. Много правилно сте ме разбрали. Казват ми папа. Добре, кажи ми сега ти, Золтан. Какъв е той ирландец Золтан, който е солист в Lord of the Dance? Ти не дей да ми говориш разни други неща, защото днеска в България беше твоя най-голям началник, Орбан. Така че... А вчера беше. Орбан вчера. Ти си унгарец, Золтан Пап. Ти си скрит ирландец, но всъщност си унгарец. Орбан ми каза. И ако дойде, каза Пап... Той ви каза, така ли? Каза ми, каза, се прибираш в Унгария да играеш унгарски танци. Чувай си за унгарски танц от Брамс. Мога да ви го изтанцувам? Не дей ми танцувам, ти в момента ми говориш тук, ти си солист в Lord of the Dance. Как попаднахте там, бе, човек? Всъщност, много различни танци танцувах преди да започна да танцувам ирландските танци. Всъщност, имам диплома за танцор, за артист. И когато видях по телевизията Майкъл Флетли за първи път да танцува тези танци, аз просто се влюбих в този танц. Аз вече бях професионален танцор, когато ги видях. И започнах да се упражнявам, да ги тренирам тези танци. И се подобрих и успях да стана толкова добър, че да отида там на кастинг. И как те приехаш на кастинг с кой? Да, ти ходи на аудишн, как те приехаш? Много им хареса това, което направих, защото аз не танцувах само ирландски танц, а танцувах повече неща. С модерен балет, хип-хоп, латиноамерикански танци съм танцувал и ирландски. Андреа? Аз не знам, не мога да танцувам толкова много като много различни танци, но аз започнах с унгарски народни танци и когато бях на 12, видях историята ни е много близка, видях ги по телевизията как танцуват ирландските танци и имах късмет, че имахме познат един ирландец, който беше женен за една унгарка и ми отвори училище танцово, където аз ходих да се уча. И след 8 години бях вече готова за кастинг. Така че преди 10 години се случи. Защо го гледаш така особено? Не, ми се смей. Гледаш го особено. Андреа, интервюирал съм много хора по света. Гледаш го особено. Една жена гледа така един мъж, не като танцува, а като прави други работи. Мисля, че заради това нещо тук.
Има ли любов? Is there love? Yes. Да. Може би. Значи танца с любов различен ли е? A dance with love is a different. Като секса, it's like sex with love. Нали? Have you tried? Вие опитвали ли сте го? Не. No. Това е болна тема за мен. Ние за сега и така. Опитвал си. Правил съм опити. Може би за да се ожена трябва да почне да играе ирландски танци. Но аз мога да ви кажа нещо. Да, трябва да се опитам. Може да ви помогнем с танцуването. Не, молете се. В момента сме двама танцори, аз и този дец свири на баса там. Сме така. Пара ирландски танци. Добре, а има ли ирландци още? Сега той е съвременен спектакъл, вие обикаляте света. Вече сте обикаляте света. Колко държави сте били? Ние сме само трима унгарци там. Всичките други са или ирландци, или англичани, или шотландци. А обикаляте цял свят, нали? Това е между другото. Политиката на Майкъл Флетли успя. Той направи такъв спектакъл, че накара целият свят да танцуват ирландски танци. Той успя. Това беше неговата цел и той я постигна. Танцуват по всички континенти ирландски танци. Точно така е, да. Абсолютно. Това ни беше мечтата и ние искахме да започнем да танцуваме, а ние си изпълнихме мечтата, защото ние успяхме да танцуваме, да сме част от трупата. Как срещат по света? Вече е ясно, Майкъл Флетли, ирландски танци, Lord of the Dance, всички го знаят това. Как срещат сега спектакъл? Ще ви кажа нещо. Това си е вече класика. Когато мислим за филми, за мюзикали, за различни пиеси, за книги, и това вече е класиката на танцувалните шоу. Майкъл Флетли, неговото шоу вече е класика в жанр. Идвали ли сте в България? Yes. Да. Значи, знаете какво ще ви очаква? Да кажа кога е спектакълът Lord of the Dance, който се казва обаче Dangerous Games, ще бъде на 21 април 2018 година в зала 1 на НДК. Знаете какво ще ви посрещне тук? Българите много обичат този спектакъл. Кое е най-екзотичното място, на което сте играли спектакъл? Преди две години в Нова Зеландия, там беше доста специално. Как ви посрещнаха? Невероятно беше. Публиката е навсякъде. Има много специално отношение, както и той каза, това е вече класика. Има всички възрасти изключително се радват и се наслаждават на това шоу. Мисля, че това е енергията на шоуто. Страхотно се изразява. Имаш добър избор. Цялото тяло обяснява. И с сърцете, и с очите. Пап. Между другото, ще ти кажа нещо и не мога да се сдържа, понеже казах, че танцуваш най-различни места. Искам да ти покажа как изглеждат българските и ирландски танци. Тоест няма да ти ги покажа, само като музика ще ги покажа, защото аз в момента не съм особено танцувален, но като музика едва ли си чувал нещо подобно. Нашия солист по ирландски танци, Йордан Йочев, гъмзата не ме гледай, искам да покажем за кратко на моя приятел Золтан. Това е на български Златан. Нали разбираш? Да, Златко. Златко. На Златко искам да му покажем как звучат нашите танци. Ние имаме такова име в България. Също както е твоето Золтан, нашето е Златан. Златан, да. Или Златко. Да, това е. Ти си Златко за нас. Златко. Ние Андрея имаме, но тя е една друга история, която не мисля. Да, Андрея е по-различна. Яй свирете малко. Коя фолклорна област? Най-бруталната. Да го впечатлим. Най-ритмичното, което можеш да се сетиш. Евроинтеграционно. Не, да, което е с евроинтеграцията свързано. Айде. Са
български такива... Харесва ли ти? Сега ще ми покажеш ли това, което вие правите? Аз вече не смея да я докосна. Дори не смея да се обърна към нея. Само на теб ти говоря. Но е много хубава. Много хубава. Искате ли да ви научим? Мен ли? Моля ти се, не искам да играя днес. Искам да те наблюдавам. Тебе заедно с твоята бъдеща съпруга. Сватба ще правите ли? Да. Е, като е yes, какво ме гледаш, а не ме каниш? Yes! Какво значи yes? Само yes! Кажи, Слави, приятелю, заповядай. Първо в Унгария, после ще ходим в Ирландия, в Дъблин. И още ще празнуваме много. Не се смей така, не се смей. Ще обада на Орбан. Ще оплача. Кога ще е сватбата? През август. Къде ще е? Къде ще е? В Унгария? Аз какво те питам тебе? Трябва питам жената. Искам да... Не се обаждай, бе, няма да свирим на унгарска сватба в ирландци. Искам да запомниш едно нещо. Ами ако го правите за без пари, с удоволствие. За какво да го правим? За без пари. За какво да го правим? For free? You mean for free? Yeah. Еми, ако искате, може да ни платите и сватбата. Ще получим партбе! Как без пари, бе? Пари ли чух? Какво правим с парите? Ирландски мирише! Какво да кажа сега? Че спектакъла е... Значи направил съм грешка, извинявай, спектакълът е на 12 април. Само искам да погледнете какво ми е написано, за да не кажете, Слави не е професионалист. Написано ми е, спектакълът е на 21 април. Но Слави, екип гости да си изберат наказанието на 12 април. Значи не е на 21, а на 12 април. А сватбата е август. Как без пари, бе? Ти какъв си, бе? Как без пари? Ти за без пари ли работиш в Lord of the Dance? No. Не. You're not stupid. Не сме глупави. А защо ме гледаш така? Why are you looking at me at this moment? Попаднал си на мястото на най-умните хора. Респективно мен. Добре, добре, ще пускам реклами. Извинявай. Преди да видим ирландските танци, скъпи Золтан, между другото само ти кажа нещо, което искам да го запомниш от мен. Като се ожениш. Не знам тя как ще го преведе, но аз ще го кажа така както е. Запомниш ли? Няма нужда да пишеш. Щом доволна е жената, хич не питай за цената. Взимам го този съвет. Може да не съм женен, но съм мъдър. А може би именно заради това съм мъдър. Уважаеми зрители, ще се видим след малко. Едно от най-популярните имена в модерната гръцка музика. Три златни, шест платинени и три двойно платинени албума. Песни, всяка от които моментално се превръща в хит. Певицата Пеги Зина гостува в шоуто на Слави. Сряда от 22:30. Уважаеми зрители, на гости са ми моят приятел Золтан. Превеждай. Моят приятел Золтан и неговата годиница Андрея. Не нашата Андрея. Тази е друга Андрея, за радост. Не си представям нашата как играе ирландски танци, това ще ме напрегне. Но тази Андрея е от Унгария, но е спечелила специален конкурс, за да бъде солист на един от най-великите спектакли в света. Тя танцува по цял свят, заедно със своя годеник, Золтан. Те се оженят август месец, уважаеми зрители. Но понеже искат ние да работим, да свирим без пари за тяхната сватба, ние едва ли ще бъдем на тяхната сватба. Най-вероятно няма да стигнем до там. А и ние август месец, кой знае въобще къде ще сме, тъй като нашия договор изтича на 1 септември. Така че може да сме в телевизия BIT. А, те я спряха, извинявайте. Значи, не е ясно къде ще сме. Може да сме на сватба, така че за без пари може направо да сме в Унгария и да работим за Lord of the Dance. Сега вие ще видите един уникален танц. Представете си, че някой ден ще го научим и аз и Георги Милчев Годжи. Аз като Золтан
А той като Андреа. Ще танцуваме, защото сега сме Куко Бенд, Куцо Кьорово и Сакато, но по-нататък ще се справим и с този проблем. Сега ще видим един уникален танц. Още веднъж да кажем, че спектакъла ще бъде на 12 април. Моите хора са объркали, двойките и единици са ги разменили. Истината е, че 12 април 2018 година, зала 1 на НДК, аз ще бъда лично поканен от младата брачна двойка Андреа и Золтан. Пап. Тя вече се казва Пап, нали? Няма да е Андреа Крен. Ще... Да, ще му... Ще, ами, аз ще му взема неговото, ще си запазя и моето. Абе, вие жените сте много хитри, бе. И неговото, и моето. Какво казват Библията? Реброто на Адам. Ти си от реброто на Адам, нали разбираш? Между другото, аз подписах Истанбулската конвенция вчера. Това е друг въпрос. Вие чували ли си за Истанбулската конвенция? Да, да, да. Did you heard about the convention of Istanbul? The new convention? Да. Чували сте, нали? Чували сме. Знаете ли какво е джендър? Do you know what is gender? Разбира се. Аз не съм джендър. I'm not a gender. Благодаря. Thank you. Аз съм старомоден. Жени, мъже, такива неща, нали не? Man is a man, woman is a woman. Мъже са жени, не жени. Мъже са жени, аз не съм... Аз съм старомоден, такива неща уважавам. Но това е друга тема. Ще ми позволите ли да видя вашето изкуство и както и моите зрители? Уважаеми зрители, за мен и за вас специално, Lord of the Dance! Моите приятели Золтан и Андреа от Lord of the Dance!